Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Doors, където отново ще играем на супер трудния мод. Дали ще успеем да се справим с него, предстои да разберете. Ако желаете още епизоди на Doors, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, купуваме ли нещо или не? Не, разбира се, че е пречупен, но това не ни трябва тези неща. Знаеш колко много пръвки има за спирата. Айдем! Изчакай, че Залеза реши да ми прави контра, брат. Ааа, прекрасния Залез на 14-ти етаж. Ай, нещо се отвори отзад, чакай! А, не. Какво викаш? Знаеш ли колко е тъмна играта? А, чакай, стой, върни се, ама тук. Да не забравиме да лутнем тука, че нали намерих граната предния път. Ууу, да бе, верно! Чакай. Ира, не си пусно нормалната игра. Неп. Нали ключа го взел там? Да, еми. Е странно. Късмет, то не помниш ли при тебе? При тебе също нямаше нищо в началото. Не, ти се бъркаш. При мен имаше много неща в началото. Стигнахме до дърво. Банани! И при тебе само накрая ни се появи ония. Как си казваш? А, такова. Гардероб. Да. Или пък не? Идва нещо! Кво е това? Кво е това, бе? Не, майко! Банан, това ме уби предния път. Излез! Умрях на 50% съм заради ушите. И аз! Абе, може ли чакаш само да си увелича звука, че го бях намалил последния път? Добре, давай! Гадни очи! Ох, чакай са тебе да те намалял. Добре, айде. Остручи! Не го плюс, дори ти ми беше на екрана! Не биде нич! Давай напред, остручи! Не за палка поне. Добре, остручи! Просто гледай земята. Това правя! Значи, добре. Абе, много е странно! Остручи! Чи бе, брат! Мале, ако имаше с една игла да ще пачкам всички очи! Чакай, шкафове! Ба, за мен е другия! Е, няма за нищо. За палка има за тебе, зима. Добре, мерси. Шкаф. Ооо, по-шънка! Идва! Не! Мале! Защо пиеш витамините? Не! Показа ми, че цъкам върху твоя шкаф, аз цъкнах върху другия! Пъска. Нищо не... Ааа! Давай напред! Чакай, тук мое има нещо. О! Мале, как ти върза, че оцели стаята? А, не, само да ти кажа... Полшанка, пуза мене. О, се личи. Мизерник! Някъде псътна. И на мене. Не натам! Само да ти покажа, стой да ти покажа нещо. Това се върни се, виж. Когато е паднал номера, не можеш да влезеш. Вътре не можеш да отходиш. Добре. Значи да не се притеснявам. Тук е шкаф. А, кючета? Мига! Някакъв идва! Идва, ей! Какво е тоя? Трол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 о! А, героя ми се преби от ти... Може да не помогне ми, ще умра! Бъгнах! Не виждам нищо, свърши ми запалката, къде си? Оправих се. Банана не се макаше! Има очи, внимай! На къде сме, нагоре ли сме? 14? 15? Така, много бързаш, ще те убия. Добре. Пошънка за мен. Добре. Така. Само да ти кажа, в коментарите ми бяха написали, че този се появява, когато взема твърде много пари. Какво ни сон е те чух, че той ми пищеше в ушите? Онзи, където ни ръга. Да. Майкъл Джексън. Ми написаха, че се появявал най-често, когато събираш много пари. Аха. Значи давай да не събираме много пари. Той може би е чудовището, което се появява, когато събереш пари. Ясно. А, изтървахме шкаф между другото. А! Това е зеления! Да, не го гледай. Боже! А, само един път мина. Излез! Очите, внимавай! Дай ми бронята, тоя шитър! Не!
Бъдлото ти ма сега и да ми хватили шкафа. Не знаех! Аз знаех и затова искам да останем още. Ама ти... Ти ломеч! Опа! Ето го, няма го. Добре, че снимаме за тебе, че ще да те щупа бутата иначе. Ама! А, Василе, нарича се супер труден мод. Какво искаш? Да идва един път ли? Идва! Знам! Той е като някаква полицейска кола, така мига. Ама пиша прекалява! Идва. Брат, кво му стана, бе? Я знам, ама ще те репорт. Аре, сгарай се от мене! Чакай, стой. Идва. Няма го. Последния път каза така. Виж кой има под тебе. Запалка си взех. Здравей. Е, това стана, когато ти каза, че няма да дойде отново. Бле! Всеки път бе рано са ли тебе, майната ти съхне. 19-та. Къде е вратата? Спокойно! Ще спечеля за теб. Ма аз не искам да печелиш. Защо не? Няма печелиш без мен. What the fuck? Това няма да го лутвам, защото... Между столовете можеш да го лутваш. Абе няма да рискувам. Леле, пари! Взимам пари без да искам! 22-ра... Когато устата ти се появи. Когато устата ти стане голяма. Пак тоя! По-много те обича. Да. Боже господи, ненормални такъв! Има банан в шкафа ти, не знам. Млъкни! И аз не знам! Сега ще бъдни и ще умра! Надявам се. Майко, какво напрежение! Дай на влиза и излиза и аз ще направя това нещо. Ооо! Този изкофя тотално. Опа, махнах се. Махна се. Добре, дишам. Исках да умреш, таман. 22... Не е тук. 22 е моето сърце. Не, моля ти се. Кендъл! Много. Ох, ох. Свеща е най-щупеното нещо за този мод. Да, знам, лепен. То ми скочи на екрана. А. Между другото, не забравяй да убиеш на 50-та стая чудовището просто. Чакай малко. Ох. А биш ли запалката за абсолютно нищо? Не абсолютно нищо. О, та стая, да, като си сам е много. Леле! Това ми е почти на целия екран вече. Не ми дава да си запаля свеща. Пише ми, че няма гориво. Ма... Няма гориво. Човек! На свещай трябва гориво ли? Ох! Чакай! Проблем! Тук ако стоя, ще ми излезе такова! Знаеш как ми се пикае? Майко мила! Нещо ме бие! Не гледах в окото. Няма да пикаеш. Добре, защо не си си изпикал като мене преди да почнем? Защото го направих! Локпик ще го използвам. И ти какво? Алелей! Това ме уби. Това, ако нямаш пълен щит и пълен хелт, няма да го оцелееш никога. Да, усетих. Айде. Не, чисти си очилата. Кьорчо. То си изчезна някъде. Хризантемо мръсна, къде си? Василе? Кажи. Що мълчиш? Дисконектна ме. Що не го каза? Ебавам те, скрил съм се, намери ме! Що не ти вярвам, че си се скрил някъде или... по-боже. Знаеш ли защо не те виждах? Името ми беше върху твоето. А, лад! Как името ти беше върху моето, лад? Не знам, защото го гледам от такъв ъгъл. Ужас! Аз ти викам, сам е тролиш нарочно! Айде, айде! Айде, айде!
Бомба, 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 искам бомба. Аз искам ключ. Няма бомба. Ти па ще кажеш. Тя май са нахали първата стая. Дрън. Айде отваряй. Така. Как и да взема стотинката, не може без. Представяш ли си след първата стая да има въпрос с едно или две? Не, защо ми е да си представим това нещо? И не знам, не да там. А, има шкафове, добре. Ключчета, леле, взех ги без, искам запалка си, взех. А, мига! Стеснявам се. Вземи този гардероб! О! Не е това, Василий, спокойно, този дето ръга не е от, от парите. Кво е това, бе? Ти като вземеш много пари. Васи, може ли да рестартираме? Как умря? Ей! Много пари взем. Засухлях мръсен! Айде, рестартирай бързо. Чай взема тогава тест много пари. Кво е това? Монстре! Той е при мен! Уликофрен! За мен, честито. $125. Не толкова, че те чакам. Давай. Да, има си хаз да не ме чакаш, охучи. Този шкаф е за мене. Дай да си ги разделяме, не взимай всичко ти. Добре, граната за теб. Граната, о, бе. Гранате. Това гранада. О, мага, излезе ми тази човката. Така, спри. Не взимам пари. Това човка. Не човка. Устната кухина. Дето иска да ти изяде лицето. Добре. О, пари, да, пари, да пари, пари. Колко е. Ей, шо ми ги взе, иска да тествам нещо. Е, внимай! Очички, мръсни. То умря. Банана не спъна във под очите и ги погледна през цялото време. Колко хилци? Половината. Вземи Пич... този полшън. Да, трябва ми. Добре. Какво е? Лъкни. Ръж. Нормален шита. Добре. Очи, внимай, не гледай. И моля ти се гледай за бананите. Буквално ти на тях. Пак ли? Не, не ми набиха демиш, но буквално влязах в тях. Намери ключа. Браво, не веска. Айди, идвай, кажи ми кога да отварям. Айди, отваряй да. Може ли да мръднеш? А! Чао. Не, не, на тука сме, на тука сме. Знам. Коя врата е това? Седем. Щата на какво прилича? Виждам. Полшенка си взими, има една тука. Значи ти пошити не можеш над 50 щит. Къде? Да, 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 тия са малки. 5, къде е 6? А, чакай, лад. Коя врата бях? 9 ти трябва, 9 ти трябва. А, добре, давай. Какво каза? Монстре. Ние не можем да стигнем до 10-та врата, бе! Не съм сложил люлавите неща тук. Добре, признавам си, нямах си идея, просто го научках и се надявах да го оцеля. Това много рано влезе. Знам, усетих се. А, монстре, монстре! Батерия, за какво ми е тази батерия? Днес нататък ще се наричам Мукусолван. Защо? Защото ми трябва лекарство. За гърло ли? Би, след това кръщение, което пада. Ох, боже, ненормални такъв! Дай тоз полушан. Пак съм сам. Неп. Насам. Някой тропа там. Нещо друго идва. Да, това е злото. Какво е това, бе? Да, гад, бялата. Mm-hmm. А тя беше друга всъщност този път. Предния път беше лице, тогава. Да, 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 беше... да, да. 14, пак мога ли да го спия? Не мога. Не! Пожелавам ти успех, знам, че ще умреш. Няма. 50-та стая. Майкъл Майърс! И такова чудовище! Как се спъна набран, спъна се набран! Наръгаме! Кво стана?
на ръката в шкафа. Няма да играя! Пу! Нали така? Така. Пари, пари. Михаил, чу Михаил. Бомба! Взех бомба! Майкъл е бомба. Давай! Ще го фърля тоз мизерник, ако го видя пак. Не гледай. Не си държах мишката, знаеш ли тази работа? Браво! А какво си държа? Да, нищо, просто не държах нищо. Браво. О, пуза мене, не! Добре, добре. Малко хелт съм, наби ми половината демидж, съжалявам. Ще видиш ти, шкаф. Шкаф, върни се! Пак ще ми квичиш, дял. Добре, тия пичове, кога ще се научат да не чупат Крушките? Да. Между другото, свърля си, ми псът, като съм тука. Запалка си намерих. Браво, слезем долу. Знам. Брат, пак нямам ни щит вече почти. Браво! Кво се чува? Какви си тия кучета? Аз. Каркори ми стомаха. Не е в тази част. Браво. Ето, няма друга част май. Има при тебе някакъв. Монстъре, ти си я подминал! Слепец! Я търси, ми да, не съм си въртял мишката, аз ти казах, не си държа мишката. А, бие ме! Да, наби ми целият такова, аз забравих, че е тук. Ама аз дори не го погледнах. И аз също, ама така. Още един. Надясно. Стратегията е просто гледай директно нагоре през 99% от времето. Но аз гледам надолу. Да, да и надолу, аз показвам. Нагоре каза, шкаф. Монстър шкаф! Чакай да светна. Да, моля ти запаля свеща. What? Мога? Не разбира се. А, чай, че ме гледа мизерник. Къде сме? Ето на тука. Нещо се чува. Да, някакъв ръмжи пичо. Надолу, давай. Чакай, че това някъде трябва да ме е капсна. Къде си? Да. На пишката ми, майната ти. Ти имаш такова. Тука виж, къде няма. Си, бе? Боже господи! Ай че ще ми свърши запалката! Ти не ми влизи в личното пространство. Тоз пък ще влизам къде си искам. Ааа, без такива вас е, не може така. На миг! Пак тук някъде. Свърши ми запалката, давай ти. Аз не съм я включил въобще, не съм изключил въобще. Някъде! Ох! Ти ще умреш от банани! Ти си този, който държи рекорда за умиране от банани. Аз още от банан не съм умирал. Бях на едно хелт, маняк. Да, и умря два пъти. Давай насам, кьоров ли си? Да, не виждам, със свещ съм. Чакай. Аз съм без нищо, не бой се. Ето насам. Васе. Оу. Кад върни се за мен. Няма. Да. Нимай! Ох, добре, пропусна го. Не видях го последната милисекунда. На... Ще ми свърши свещичката. Ма нали не светеше още аз свещ? А то два етажа, лад? Свети, просто нямаше чудовища. Бомба! И аз заимам бомба. О! Двойна граната, добре насам. Ето, шкаф веднага. Ще му фърля бомбата на то. Не, няма, няха би! Айде бе, Майкъл Джексън ще ме убие. Очи не гледай. Въпросът е, че съм на малко. Пак очи! О, коба! Не! Шкаф! Жив си, нали? Да. Добре. Чакай. Идва! Аз съм този, който трябва да ти каже, че идва, защото аз съм по-назад. Да, аз съм буквално там, където приключва да гони. Идвам. Боже господи. Майстър Джей Манджур, при се. Идвам. Така.
Не му ли умръзнам? Пак! Сега минава поне не вина и през шкафа. Алелуя! Алелуя! Идвам! Идва. Тот се засили повече, какво му има? Ядосал ти се, че не те намира! Аз съм башна за воя и той минава през шкаф, но и буквално. И май спрям! Никога не казвай май. Да, спрям. А! А, лепенчица. Може да не лутваш тъмното. Чакай, чакай! Учи! Набни ми бронята, бе, брат! Защо си отвори устата? А, не съм я, аз мислих, че ти отвори! Не, аз съм на... под 40 живот. Моля! Не! Не знаех, че... Добре, изчакай само... Искаш ли да хода да пробвам дали мога това да гръмне? Какво направи? А! Какъв прекрасен завършек на клипа! Защо? Аз защо не знаех, че мога да се самовзривя с това? Мисля, че само на чудовище бие демидж. Браво. Аз просто няма да коментирам колко лош късмет имахме днес. Разбира се, когато го направихме за монстъра, късметът беше неузнаваем. Както и да е, другия път явно ще снимаме първо за него и после за мене. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!